5 основни причини да обичате да сте телец. Моля да ни последвате. Благодаря. Номер 1. Символът на телеца, бикът, не само е пример за сила, но и непосредствено визуално представяне на смелостта, страстта и решителността на този знак. Номер 2. Телецът е един от най-добрите любовници на зодиака. С внимателно отношение към детайлите, биковете винаги задоволяват другите и знаят точно как да задоволят и себе си. Номер 3. Телците са изключително издръжливи. Нищо не може да повали този знак, а трудностите само ги правят по-силни. Номер 4. Управляващата планета на Телеца, Венера, управлява любовта и парите, а телците са надарени да намират и двете. Номер 5. Биковете умеят да превръщат своите виждания в реалност. Те са невероятни художници, инженери и дизайнери, способни да се справят с проблемите, за да осъществят своето въображение.